То не може как писа. Да, то не може. Я виж какво е. Той има схема. Да, то ме цъфи. Вики! Явиш. Гледай меню! Марти, явиш. Марти. Нали искаш Томас? Ето ти го Томас. Днес сме побъркал на тортата, понеже има и такъв Томас. Да. Дай да бати да ги сглоби, дай да бати. Дай ги на Вики! Ама не ги сметвайте всички, че са метъл. То в един момент ще... Да засмесят, гаранция. Сега заедно си там малко. Гледай, помогнеш на Вика. Аз съм победил. Да, Само играете Дай ги на Вики да сглоби писък. Ще се ориентирам. Айде на масата, на масата. Айде и всички на маста. Големите на масата. Големите на масата, малките с играчки. Така ли, да? Така ли? Така ли? Някакви ловата, Абе, не можахте да видите? аз не можах. голяма и силна, много силна. Да, се вижда. Сега вижда ли се? Аз пак не гледам това. Тук трябва да се види. Тук е малко трудно ще се види. Защо? Погледне. Знаеш ли какво? Отидеш това ви някъде. То още, че стадиона... Кажи ли? Киро кадъра. Какво правиш ти? Киро кадъра. Я кажи какво си направил. Марти? Я да ви снимаме вашите играчки. Да съм баш нашия. Марти, кажи какво е песка? Сладкия Чакайте да се ударите. Точно тъй. Къде избяга сега? Само не минайте през това. Добра беше и без плаща. Каквито има нови играчки, Мария да ме купи. Марси. Аз обикновено, ходихме в диджей. Ето го там. Голям.
Дай ли кажи нещо? Аз искам да гледам. Друго да гледаш. Ние бяхме нещо материал, долу за гаражите. Ти ще да го гледаш или просто да кажеш? Да, погледни. Какво искаш? Аз искам долу. Друго филмче? Ами хайде направи го народно филмче. Къде? Ето, той тук и прави филмче. Къде е само? Ма ето, то снима. Филмчето се снима сега. Искам долу финче. Сигурно ще иска, защото... Значи, според мен е добре да пиша файловете. Чакай, мам, сега ще сложим това. Аз искам да го кача на независим. Смисъл... Марти, сте там. Мен е интересно, Там ще сложим копия. дали когато рисувах, Искам да го кача на носите. и много учихме история, история за като. Винаги ме е интересно да гледам като обект на като арт. Ама На Марио Мари, той има за всички, бе. За всички има. Веси. Директор, е същата. Ето я. Ето не. Вики! Вики, ела. Шапка. Махните я слушалка сега. Айде. Дай на Марио. Марио. Шапка. Ето, мамо. Ето. Вики. Ето, мамо. Ето, мамо. Всичко на нас. Мале, какъв флаш и взям влака. Искам влака. Ти не искаш. Марио, ти не искаш влака. Ти не искаш влака. Чакай. на Снежанка локомотива. Чакай, сега ще я запалим. А може ли тогава това, който е какъв За е? Снежанка лопатата ватнала. Айде. И по-скоро дъжката лопатна за Снежанка. Стига бе! Виж децата тук. Върви на запис. Мари, това не е това е за Марти. Аз какво съм За казал? Марти е Happy Birthday, Мари. Трябва да пееш, за да духаш свещите. Сега двамата ще духат. Сега ще има пак. Малко. И ще ги пали няколко пъти. Да. Повече красиви свещи пък имаш. Методи, не мога да вика. Ама те Купи торта, за да има Марио по да духа. Загърбили всичките камери. Еми, аз мислих да я преместя там масата, ама... добре. Ако Марио го Чакай, драгне, Айде, ладно. чакай, Айде, Айде. айде, 3, 4. Happy birthday to you! Happy birthday to you! С него! Happy birthday, dear Marty! Happy birthday to you! Айде, Силно, давай! Марио помогна. Браво! Те не са близначите, обаче, нищо, че го обаче. Татко, бабка и барбаровчета. Айде, Стига приказки. Стига приказки, айде я папаме. Така като Снежанка си да тече. Това ще я кажа, това е яо, нали? Айде да папаме. Браво на Марта. И накрая Марио помогна. Трябва да си помагат те. Мария е толкова свещички. Ние ги палиме по някакво. Тук, айде да ви снимаме. Айде, озъбени. Да. Айде.
Ама и то Усмивки, за Марк. зъбени. Ама и тортата. Как се местят? Чакайте. Айде, Марти. Я го гушнима. Я го гушния. Я иде пригърнете. Приятели. Гледайте мен. Като приятели. Тортата да се вижда. Браво! Марио гледа малко лошо. Мамо ще вича ни. Айде, бе, става. Снима ли? Да. Искам си заедно добро ти много Едно пъче. Едно Айде, пъче. кажеш, мама, едно пъче. Едно пъче. Мами, Ами, го за- за... За Майо ще И има за пъче. Тошко... И за всички. За всички деца ще има сега. Какво ви кажа? Едно пъче. Ало,